Следва по Cartoon Network. Чодър. Пригответе се за цял уикенд с Мелчаги. Следващия уикенд. Само по Cartoon Network. Реклама. Реклама. Бен 10 се завръща. По-голям, по-готин и по-лепкав. Омнитриксът има собствено мнение. Преди не е правил това. Нови съюзи са сформирани. Кевин Левин има суперсили. И стари приятелства са загубени. Къде е дядо ми? Къде е? Светът на Бен 10 се е променил завинаги. Аз съм вътре в Омнитрикса. Дори и най-великият герой не може да успее сам. Трябва някой да пази планетата. Мисля, че това сме ние. Дошло е времето на героя, умножено по 3. С Бен 10 извънземна сила. Днес в 17:20 по Cartoon Network. Следва по Cartoon Network. Бен 10. Извънземна сила. Готъм Сити има нужда от герой. Новият Батман е тук. Той вече не работи сам. Батман. Дръзки и смели. Днес от 17:45. Само по Cartoon Network. Реклама. Реклама. Преди милиони години извънземните съществували под формата на малки точици. Преди милиони години те започнали да се развиват. А това е бъдещето. Сега можеш да направиш сам извънземните от Бен 10. Отвори интернет страницата cartoonnetworkhq.net/чертичка Alien Maker. Регистрирай се, създай свое извънземно и се сражавай срещу другите извънземни. Участвай в еволюцията с Cartoon Network. Злото няма шанс. Батман, дръзки и смели. Следва по Cartoon Network. Реклама. Реклама. С остра миризма и хиперактивно настроение Скункс Фу се опитва да развие кунг-фу поведение. С помощта на Панда, който е уравновесен и спокоен, Скункс трябва да бъде тих и достоен. Бойните изкуства трябва да са навик. Приятелите или са птички, заедно към него се присъединяват. Той иска да се забавлява и да бъде майстор по кунг-фу, така че гледайте приключенията на Скункс Фу.
Джедаи срещу Сити. Добро срещу зло. И малко смях, между другото. Току-що пристъпихте в един по-обширен свят. Star Wars. Войните на клонингите. Днес в 18:10. Галактиката им вече не е толкова далечна. По Cartoon Network.